Pa ne od druge strane. Da. Na tribinici. Ajde. Ja biga, izgubi. Ne. Con liga y con liga. Zavrti se! Va sempre la linea! Passa dopo, dopo! Terra il palo! Terra! Vazi! Vazi! David, daj! Daj da imaš. Bravo Burota, ne drible! Pazi me, driblaj! Ajmo,
Stava topka prema golu. Tere Pavel. Ura, ura. Pazi na dribling i šutiraj. Ne si za malo moj šutu polju. To je Aleksandar. Zatvori na grad. Zavi se gleda. Prebaci topka, Bura. Tere Pavel. Oslobodi se. Ajde me Pavel! Aj sad pusti! Samo bude, ajde! Bravo, ajde! Hadi be kick olduğunu topladı. Pavel, mogu da držiš? Pavel, Davi, imaš jedan, zašto vraćaš tamo? Prodoli se dribling i se pasi. Idi se tamo. Pritisni Duka! Presi! Presi! Počne da pritisni. Ajde sa igre. Ne nazadno! Ajde. Gol, ajde! Tere, Pavel, teraj! Ajde sa pozi. Bravo! Ajde, pas! Čekaj!
sad. Че да не го да шутиш, да се изва. Разширете бе тази игра. Ajde, ja vadi, ajde, vrti se, ja mesim. Шут, Павел! Ajde, vreme je time out da napravite, da вземат въздух малко. Много притисок. Нико, дега си веди. Ей, българтерите купча, гледам се напред, ей. А? Чакай, ти дресо?
Далеко не Daj, е. srednji napred, srednji na pas. А друг? Добро, добро. А надоле? Що е? Gol se va. Ама с дресите? Нямаше други баташи. Браво, деца. Е, яко? Дай ме поват да го ви. Ja, Gomez, ajde! Dobro, Messi. Dobro je. Daj, umiri topkata! Ура! Абе, тера сатът на голба, е! Ние се забавувате! Остани по-назад стига! Трябва да седеш! Мога да дава! Šut be! Abi šutira, bе! Най-го трибал. Капитанът на дете ви какви люди. Браво, шут! Видяли първи шут, кого шутнах? И се там нека. Да, Марио, позади. Я се дадох и Нека бе. Давай. Напред, тръгай! Ajde, Pavel! Буро. Оди! Ангел, оди! Оди, бе! Ангел!
пола да лично вземам. Благодаря, а ти Друг път по-хубаво да правиш. служи ли на мен? Един играч по-много. Служва и него има сам навика. По-хубаво играч, да по-шире, ще стане за дни. Втори тимът е по-тако. За да не даде Боже добре. За да не даде Господ. Не може. Дето бе, айде забори, я там на клупата забори шишето. Нека Марко сте.
Да, да, да. Пажи, пажи, Иван, ти. Ай, сега започваме там, ние сега читаме какво. Искаш? Твоето? Да. Добра игра. Дай топката, бе! Не мора. Колко искаш? Браво! Включи го напред. Хайде, Бура. Я ви казвам. Ай, Павел! Добре, браво. Браво. Я го мора да пуши. Браво. Ало, защо ми се центрираш? После че бъде? Иде по линия, Меси. По линия. Ере, Меси! Браво. Добре, игра, Боче! Браво!
Ти там държете също. Попира да, попоем са. Вижте ли Янко? Изглавно. Не, да, бе. Гледам чет. Така. Теканка! Гледате ли на шутка ови, браво! Дай така, а други пайдете там ке седе. Не е срак. Напред! Напред! Марио! Марио, за кой вика? Браво! Давид, затваряш! Не по линия! Остане, бура! Бура! Буровски! Чакай! Багай ме си там! Каме бурата на линия! На линия! Игра! Ради се! Извечи! Добре! Айде! Затвори! Затвори! Не ви граш само! Давид, бегай нас! Бура! Давид може напред! Бегай! Хайде! Пацет! Шутни наш бе напред си шефове. Ала, привели. Мирче пасе от голман. Да. Голо диге бе. Браво! Браво, бе, Кико! Браво, Кански. Чеков, написи просто. Шут! Ти много чеков. Гледай. Ура! Дани напред на прва стъпка. Дани! Отвори! Център шут! Милаза! Как за тебе играчи? Застани, Павел! Гледай се! Защо врачаш? Проби там! Абе, према гол настави, защо се въртиш?
лекуваната на сите, дойдем куретата ще ви отпуши. Ясно ли? Слаха! Сусед се сигнали. Ти видиш, аха! Бегаме там. Я чува се пресу. Да, ясно с тебе да те пресу. Айде. Чекай, Седете верни оти. Ангел, за кога ще да се накъпиш? Дей тут! Ще не върви? Ще се наскапа ускопаване. Няма вече да Но kad ga... Godinarci šutirati od kanala i opadaš. Tri nula. Напред, наши! Чакай, я това да идем. Меси, чекаме гол!